А нахуй скажи, Шрек, блядь, где ты си детский твой? Эту ты битка. Твоя битка. Эту. Шрек, Шрек, в YouTube. Да, он его пишет лево. Дайте ради шоу, Эмпова! Но, эй, твой шестой туда. Кик вам, ба. Къде ми е телефона, ба? Берг. Да, изгубиш телефона. Берг, последен думи. Да ти е ба, PlayStation, да те е ба. А? Берг, последен думи или та киквам? Берг заспава. Човека, като дава, вече дава хабер. Аз то искам, нали? А аз привет ли го пуснах? Какво направи, аз чупи стената, бе? Да, да се едно дам, ма! Абе, изключи го туша, тай баба, бе! Абе, изключи го, ще кикна. Ако ще пускаш, е такъв кичек ще пускаш, слушай сега от батко си. Не. Салека! Вау! Правиш така! Ама ти не си добре, бе! Абе, изключи го! Абе! Абе, аз го митвам този, бе! Аз го... И аз го митвам. И аз не мога да се наведа телефона да го пускам още по-хубави песни. Накрая ще пусна... А. На Копр. Какво е гранни, бе? Ева те този отбор, бе. Абе, ебам майката. Ще се бием с педръсте. Махай се! А, добре, обей. Аз не успея да си взема оръжие, бе. Сега ще си взема най-гадното оръжие. Тактикъл! Кво става тук? А, бе, Берг, ти ли си, бе? Няя! О! Е, ти обих! А, бе, не разбрахте ли, че съм с някаква курва, бе? Да, бе, зна... А, паднах, ма! Чакай, като взема миниган, никой няма да оживе. О, аз горела! Не сна ли? Ти къв си, бе? Убих, Берг! Ти къв си, бе? Да. Най-слабия на света. А, брат, зареждат ли са те с оръжие, бе? Ох, какво става, бъм? Аз махам тази помпа, много е тъпа, бъм. Ох, искам бъде, бъм, по-хубава връжа. Къв сте, бъм? О, коре крадеца, умря! Ей! Няма ли по-хубава помпа, бъм? Дома ми 2000 XP, като убия някой, бъм. Абе, къв сте, бъм? Какво става, бъм? Аз нямам помпа, бъм! Да. Ама аз нямам помпа. Ооо. Ама няма ли поп... What? Не може да се телепортвам. Къде стоят оръжията, бе? На, ето ги. Как се казваш това оръжие, бе? Абе, не бе, стреляй, махо, бе. Абе, къв стишата, бе. Къде е поп шотгана, бе? Не знам, аз го намерих, ама... Човека хетка ме наби да го еба! Абе еба съм тъй стой тука вън. Аз... А, готово, Legendary Loot, супер! Е, сега ще га еба. А, убих корай.
Бе, я та знам, намерих те убихте. Къде сте гледа този педразо? Тоскав сега. Аз съм. Не спами, бе. Са се съм джиле? Да. Аз бях. Аз съм, бе. Е. А, сиктир. Един долго ли те убих? Капе капи, бе. Ярам. Стройте от метал, бе. Най-здравото. Да. А, то сега ще го наеба. Айде, хетчат. Тоскав с миниган чака човека. О, Биг Бер, кей. А, Бер. А, ти си какъв си? Аз съм. Това ме е лих ли, бе? На малко бе, бе. Мели, как умря ти, бе? Не знам, ма. Не, позле. Има позле. Ти къв си, бе? Аба, аз си с тебе как се сещам? Ти ли си? Да. Добре, я оставам там. Окей, отивам да убием коре. Ава ще ва бие всички, бе. Е, коре. Айде да играем срещу него. Е, да. Е, коре. Ебе... Не, има един друг. Ето и аз го стрелям и Бер го стреляш и. Бер, как е King of the Game, бе? Сега ще го види, сега ще го види. Ооо! Ооо, човека, паника, паника прави! Не. Тос кафе. Ме легко ме направи ти, бе! Е, бах ти МС-та. Чокай, бах тя има сестра Мелих, бе. Виж го. Е, ти какво сега? Виж го сега. Виж го сега. Чакай аз да са хилна тези, докато са бият. Но е Берг едва. Аз хилнах и Берг, май. Остави ме на кръстой. Е, пак е Берг. Човека идва само да... Да краде килата, бе. Ти къв си, бе? Кой му откана кила, бе? Тос кафе, бе? Аз съм. А, ти бах, ти има си става. А, аз не съм си пуснал. Аз си пуснал в песа. Ама ти му уби, бе. Тос кафе, бе? Чето си със ръце, бе? What the fuck, Бер? Отивам до някъде, човека ме убива. Мелих. Оооо, бе, Бер! Нападайте, Бер, пет кръв. Бер, сам много нахален, ме. Чокол да се. Ааа, не мога да се разпълна. Йора се бъгна. А, добре. То скъп беше. Чакай малко. Не. Оа, чакай, какво става такава? Не, дама са бе със мели, бе.